И здравейте хора! Днес ще играем на Майнкрафт. Ако ви хареса това видео, лайкнете и се абонирайте. Все пак да можете да ми бустите видеята, да могат да ги виждате други хора. В този свят съм играл малко. Така че, ако питате защо имам материали, да. Кораб разбит. Отиваме към кораб. Бавно, славно слизам. Имам при корабчето. Някой има вътре. Къде? Къде е честа? Честа е. Тук ще копам като някой. Аз тук чести търся. Ето го. Не. Няма. Булшит. Няма сука. Така. Сега ще разгледам цял този sugarcane. Може да се направи sugarcane farm. Отбиваме. И това ще от мен, хора. Да. Така, ако ви хареса видеото, не забравяйте да лайкате, да се абонирате и на 10 лайка ще направя част 2. Чао!